Днес аз и Васето се състезавахме кой ще бъде най-добрия на дропър и не точно. По-скоро трябваше да намерим 6 различни скрити предмета и 6-те дропъра, които минавахме и който събере най-много печелеше. Но като цяло клипа се получи страшно забавен, така че не забравяйте да го гледате до край и да се абонирате, които се не стигнем 100 000 луната до началото на лятото и също този клип е тук благодарение на G2A. Ако искате да си купите каквото и да игра на по-ниска цена, може да направите с линка до в описанието, като всяка една игра е на по-ниска цена от Steam, Origin или който и да е друг сайт. Така че пак ще ви напомня, линк е най-отгоре в описанието, ако ще си купите някоя игра, може да направите от там, като ако натиснете линка, помагате страшно много на мен и на канала ми, така че отидете, проверете го, а сега абонирайте се, лайквайте и продължавайте напред с клипа. Взех една салфетка, искам да дойдеш малко в твоя дясно. Какво? Малко. Какво? Ама. Още. Плънката ми е хубава. Още, чакай. Още надолу. Мини малко напред. Така? А, ама айде, плънката ми е хубава. Сбърсах тя. Плънката ми беше много хубава. Тя те изчезна, бе. Той е оплешивя. Аз съм си плешив, зато на са шапка. Моля ти се, върни го. Да, така да, по-добре. Като... психопат. Скинът ти е ужасен. Знам. Затова така е добре. Та, днеска Майнкрафт, но дропър и чупане на крака. Не. Така, ами, чакай. Това не тръгва, бе. Сега ще прочетем правилата. Това е кринч. Всичките са кринч. А, Playing Peaceful. Да. А, добре, чакай, Difficulty Peaceful. И Adventure Mode. Game Mode Adventure. Адвантуре. Добре, ами ние сме хора, които спазват закона. Една секунда. Let's go. Добре, Васе. Чакай. Васе. Добре. Нямам представа. What? Аз мислих, че трябва да ходя по това, ако не ще умра. Аз си мислих. Това е бахтякото направено, обаче. Окей. Difficulty easy. Аз умрях. Браво. Фокс е тук, че направо ми е лошо. Ама, чакай, идвам. Аз буквално останах на 4 сърца. А, почти на половината съм точно. Това е нечестно. Защо имаме back to lobby тука? Ами, защото трябва да се върнем. Защо? Еми, не знам. Отвори се друго! Еми, той фокс е много слаб, аз ще си минавам напред през това време. Сега ще дойда. Ама та игра е някаква... Ауч! Ой, добре бе, ти как го мина? What? Ага, ти вече си на второ ниво. Добре бе, аз буквално съм на... Разбира се. Аз съм на 4 сърца. Добре. Ау. Ако направя така... Аз мисля, че това ще бъде много гадно. О, аз го схващам. Чакай малко. Само, че това как трябва да се направи? Това е почти невъзможно. Ти къде избега направи? Аз го разбрах това тук и сега ще го направя. Да, гледай са. Вярвам. Не вярвам в себе си, обаче, леде мале. Колко се е слаба лисица. Ага, да, добре. О, нещо съм убил, видях откъде мога да читна още. Аз уж трябваше... То не е чит, то си е по нивото. Уж трябваше аз тук да съм добрия на Майнкрафт. Ама трънки и половина, тук има чест. Секрет едно. Ти намери ли тайната, а? Така ли? О, back to lobby. Аз вече съм на втори ниво, а? Е, сега ще дойда, споко. А, как слезе там? Може ли тайната? Аз взех секрет. За... Ама дали ще успея да сляза с него е въпроса. Кво ще го правим? Който събере най-много... Минах го! Който събере най-много тайни, печели. Ау да! Аз съм на половин сърце. Не мога ли да просто скоча долу и да нацеля бутона? Не, няма как да стане. Не, да... Васе, споко. Сега ще дойда. Така бе! Тая игра на тази. Ниво трето. Започваме с две кръв. И... така. Тя какво започваш с две кръв ли? Започваш с две кръв ли? Даже, да, две кръв са едно сърце реално. А ти как направи миналото? Това е напълно невъзможно. Easy, easy. What the fuck, ти от първи път ли го направи? Така, ами аз това го минах вече май. Аха, разбирам, чакай. Аз пак съм на половин сърце. Тук трябва да има тайна. Уууу, взех тайната, 3. Ти няма да можеш да я вземеш, така че изсъхни. Окей, разбирам. А имаме ли keep inventory? Са, да не ми ги откраднеш. Не знам, имаме ли keep inventory? Аз намерих тайната, която е взета. Мерси много. И какво трябва да слезе най-долу? О, половин сърце! Леле мале! Фокс, изсъхни! Аз защо? Аз те настигам споко. Защо ме уби? What? Това не е честно. Но много си добър. Така, слизам надолу. Как си?
Аз съм добре, да, ама не? Нивото не е добре по принцип. Що? Е, сега ще видиш, защото има лава. Това не знам какво прави, между другото. Не го натиснах тук преди. Тук има диамант? Да, знам, изкопай го ако можеш. Виж там долу какво има. Опа. Не! Не бе, че, че! Изсъхни! Не сме добри, съжалявам. Така, викаш на там, или? Ей, сега ще ти откъсна малката пишка. Какво е? Аз какво съм направил? Е, сега ще видиш. А? Да, чакам. Какво казваш, че ще направиш? Как гумина? Какво? Как гумина? Лесно? Какво? Това как се минава? Не. Ето как така. Как бе? Чакай. Топа. What the fuck? Добре. Защо не ми се получи първия път? Имаме още две. Имаме за... Още две ни вали има? Трудно вече. Аха, много добре. Фокс, убивай със своята магия. Толкова си добър, че умря преди да е започнал. Тук има стълба. Мисля, че знам какво трябва да се направи. Ти на колко сърца си между другото? О, не, че аз съм долу. Не, аз вземеш тайната. Тайната е моя. Гледай, то ми даде деймиджа на мене. Ама ти ме убиваш! Как така? Как те убивам аз? Е така за с магията. С магията? Аз съм Дарт Вейдър. Моя тайна... Е, аз ако знаех, щях да си взема тайната още на първото. Дай ми... Като си... Не! Моя е! Майнкрафтър Фокс, чао! Да. И, айде да видим сега как ще го умеш, а? А? Да, да, добре. А защо съм на две сърца, между другото? Ти също ли оставаш на две сърца? Тук обаче ти пожелавам късмет. Това не е от лесните нива. Само това ще ти кажа. Сега ще го видя. Да. Малко се спънах като ком. Е, сега там. Не бе. Да, много добре. Май искаш да ми вдигнеш кръвното. Аз съм стар човек. Аз просто наблюдавам. Сеш ли се? Имаше стълба там. Тя може да не взима деймидж. Ще ми е много забавно да наблюдавам. Аха. Аха. Защо ме пусна? За загрявка? Ама не, аз по принцип помислих, че сам паднах, ама ти си призна. Не. Как ядра? Нищо не ми направи. Защо на моя грам падна? Не, ударих се на стълбата и се качих нагоре. Как поправиш? След малко ще щупа нещо, не мога фара стълбата. Тук ще останем дълго време, май. Ама ти си взе тайната, нали? А, виж, ако ми я дадеш, ти ти кажа тайната. Тайната да го минеш. Аз знам как да го мина. Сигурен си? Каква е тайната? Ако ти кажа, че не е оттам. Гледай го как да почва да се отглежда. Тайната е, че имаш малка пишка. Добре. Сега трябва да отидеш на там, да. Добре, въобще. Не, чакай. Ще ти изтръгна дропчетата. Дропчетата? Какво си ми нови дропчетата ми? Аз идвам. Няма проблем. Never проблем. Много добре. Споко, чакам те. Давай. Да давам? Аз съм напред, споко. Този път не съм чак толкова лоша лисица. Съм една идея. Каква е твоята идея? Къде е бутона? Нямам представа, всъщност. Нека е долу до дървото. Е, сега що ме спъна? Чакай сега, не ми казвай, че трябва по тия. Добре, сега също. Почти. Качи се, изпрях. Да, качи се, за малко. Беше толкова близко. Аз ще ти плюя на нивата. Това не са моите нива, аз просто ги игра. Ей, нещо против? Виж, да. Те са хуи. А, така, сега тук. Е, бро, сега по дървото предполагам, не знам. Аз не мисля, че трябва по дървото. Защо? Ими, защото тук ще е по-безполезнено. Не. Ти на колко живот си имаш живота? Аха. Добре. Аха. Видахме го. Ама си да... Не бутона. Нямам представа. Аха, насам. Така. Аха, айде сега заедно ще започнем. Изчакай обаче, изчакай. Okay. Изчакай, че ни сваля кръв иначе. Okay. Влизам аз. What the fuck, обаче колко яко е направено. Стой. Махам това се. Това вече е хард. Това е хард. Добре. Дай, влизай. Bro. Влизай и тръгвай за тайната. А пак имам две... What? Да, Фокс. А това което си мислили? Да, това което си мислеше. Сменя се. Можеш и без да ме буташ. Не съм те пипнал. Да, добре, оправдане. Просто си прекалено дебел. И какво трябва да чакам да си такова? Добре бе, това възможно ли? Бара. Аз го минавам. Аз за сега го минавам. Намерих бутон. А къде тайната тука?
Аха, здрасти. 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 Така, искам да намеря тайната, с друго не ми пука. Честно да ти кажа. О, не. О, не. Така, бам. Ама чай, какво? Ами чай, какво? Чай, какво? Къде е тайната? Тайната не е тука. Някъде си е изтървал, най-вероятно. Е, къде е това място? Аз имам една тайна. Ти колко тайна имаш? Аз имам три! Как слеза, бе? Имаш три ли? Аз се опитвам да се огледам. Не, не, не. Тук няма никъде тайна, аз се отказвам. Аз стоям на ниво 6, хело. А отивам там да взимам тайната. Или пък, ти намери ли някъде тайната на ниво 5? Да, намерих я, че е невъзможно. Аре, бе. Как ще е невъзможно? Не се ражда да типка. Всичко, което трябва да направиш е... Оминавах! Арабска пачурка мръсна! Ще те сготвя! Не ме готви само. Защо отскочих? Не знам, аз директно ще отивам на следващо ниво. Не ми пока, искам да намеря тайната. Надолу. Чакай, какво? Следващото е супер щупено. Как трябва да следе? Следващото вече си е дропър май. О, тук има слайм. Аха. О, тук има слайм. Ох, не мога да чуя нищо от тебе. Трябва ли ти да чуваш нещо? Освен моя прекрасен глас. Кога слезе там долу, бе? Добре, това как се слиза? Имаш бутонче. Не, бе, имаш и бутонче до тебе. Отваря боковете. Виж, жълтите букве. Да, почти. Ясно. Почти. Я, искаш ли видиш нещо? Я, погледни там. Я, погледни там. Инферник мъсен. Добре, аз стивам към ниво 6, където също знам къде е тайната. Така, бам. Не, грешното място. Споко след малко ще се върна да ти помагам. Въпроса взема тайната. Не, бе, ти шегуваш ли се? Това е толкова трудно за мен това. Аз съм господ. Ти си господ? Аз съм господ. Почти. Бам. Не, бе. Защо е толкова трудно взема една факана тайна? Ако правим, ако и домата имаме три тайни. Маги малки тайни. Добре. О! Не, не, аз се изхвърлих от честа. Аз се изхвърлих от честа, къде е тя? Къде изхвърлих? Какво правим, ако едната тайна изчезна? Може би просто печеля? Не. Не работи така. Аз не мога да се съгласа. Не, трябва да има начин да я взема. Къде? Тя как ще ли изчезна? Ох, спребих се на куче. Е, няма лошо. Айде, ще дойда при тебе малко. А, Фокс, ти си златен. Не, не си златен. Бъгна ми кръвта, пустаме на фулхилт. Така, аз ще си отида там. А, здрасти. Той са, не барай. Гледай сега колко съм добро, пая го за тебе. Само сега на половин цена. Изкликнах, не скочих. Така, бам. Виж как се прави. Аз буквално го правя от първи път. Ти трябва да се учиш от мене, сеш ли се? Буквално! Нищо не стана. Аз защо се вършам на това ниво мръжното? Моля. А, бяло или черно? И двете. О, добре, давай. Защо закъсня? Лагна! Фокс! Шибай си тъпия сървър! Моя сървър му няма нищо. Мисля, че 380 яката нещо не работи добре, а? Как си там? Значи, ще ти бъде ли тъпо, ако го направя за втори път? А, преди ти да си го направя за първи. Имам оферта за тебе. Ако да аз... ми ядеш патката ли е тя? Не, това после. Добре. Виждам го! Значи, ще ти предложа, ако аз го мина за втори път при те, ти ми даваш едната тайна. А, не. А защо? Мисля, че това е доста добра оферта. Кощо? А, Васе, аз се стъкнах в бок. Разбирам. Да, почти. Не, бе, не сник. Почти. Така... Добре, бе, аз го минах. Отново. Васе, чакам те. Оу. Просто трябва да стигнеш до това блокче и можеш директно да скочиш тук. Сега тук, изкочи тук. Сега натисни, бап. Чакай. Добре, давай. Ето аз давам късмет. Така. Дай сега да видя това как работи. Еми не работи. А, това за колко време остава? Бялото е по-дълго. Натискам го и то по-бавно стига там. Просто виж как се прави така. А долу трябва ли да скочи от бялото на другото или просто да... Не, че трябва да скочи, трябва да скочи. Трябва след това просто да отидеш на червеното. О. Защо? Защо? Не трябва да се бавиш. Е, там много претенциозно пък. Някои хора не сме майнкрафтъри.
Чай, малко, от колко време цъкаш Майнкрафт? Аз от колко играя няма значение, има значение... Така ли? Дали няма значение? Направи го! Направи го! Аз съм господ! Чай, направи ли го? Аха, изумната пъста на 6-то ниво, където тайната леко изчезна. Спи ме! Мерси за пълния ми живот. Сега това как се минава обаче? Трябва да скачаш от средата. Разбирам. Бам. Не. Това е дропър пъзел. И аз още не мога да разбера този пъзел. Да. Само че, чуда се, слаймовете. Има ли смисъл от слаймовете? Не, също има. Да видя слаймове. Е, сега ще... Да, да, мерси. Да, аз съм на едно сърце. А, бокс, what the fuck, а. Виж, трябва да направиш така. Сега от тук, аз пробвам нещо, два пъти. О, не бе! Това мисля, че е по-трудно. Разбрах го до някъде. Фокс, ти ме уби! Ами, мерси. Аз съм леко 4 сърца. Не, аз се опъквам. О! Не, бях толкова близко. А, моля. Трябва през слайма да се мине. Аз го минавам през след това, който е по-надолу. Тук, между другото, няма никакво значение колко сърца имаш. Не. Аз се объркам къде е слайма. Аз го... аз не знам как не го направих. Това, Фокс, е изи. Да, знам. То, че е лесно, е лесно. Просто трябва да отидеш тук и после отидеш на там. Така. Да, трябва да е на другия слайм. Да, само че трябва да целиш водата. Опа! Оп. Ти ще гуваш се. Искаш ли да го направя? Давай. Аз правя така. Как? Как? Не знам. Проклета шибана игра. О, не, ненормален. Буквално почти всеки път го правя. Аз съм ненормален. Добре, оцелих дупката. Защо съм ненормален? Аз не оцелвам дупката. Всеки път влизам в грешната дупка. Това е пълен трол. Арам. Да, какво? Попай ми можете малко. Че ти попай аз на тебе, убиец. Убиец, да, и съм убиец също. Ти го правиш? Ти го правиш така ли, бе? Има някаква лойка. Добре, аз съм сигурен, че тия дупки не са реални дупки. Ми не знам, ни работят, не влиза. Не влиза. Не мога съм толкова крив. Нещо не може да влезе. Добре. Ти целиш таклото просто. Ето така се прави. Дали няма бариер бок? Или просто и двамата сме супер слаби? Ама и сега ще го направя вече. Писна ми. Вярвам. Не вярвам. Съжалявам. Зъхнали. Аз директно го правя. Прибих се на първото стъпало. Васе ти някой изобщо. Тъгъл ли си дропър мапо е така? И само един път преди 15 години. Значи, ако загуба, трябва да се чувствам много... Много... Варо съм играл един-единствен дропър. Трябва да накараме някой път монстъра да играе дропър. Това ще ми бъде интересно. Добре, човек! Няма как! Добре, бе. Толкова ли не можем да нацелим една дупка? What? Дали не е другата пътя? И аз това се чудя. Дали не е нещо невидимо. Фокс, аз мисля, че ще го мина. Нека видим тайната. Гледам и наблюдавам. Почти. А, какво? Чай, ти стигна додолу? Да, не оцелих дупката, не оцелих водата. О, мерси, че ми показа пътя. Аз съм най-добрия майнкрафтър. До Victory Room. Аха. О, какво? Няма да играя. What? Има още ли? Тук просто показват някакви бахтияките неща. Казват ваша мара зад врата. Защо е? Аз какво да направя, че съм толкова добър? Направих го. Аха. И цъкна вече, малък. Виж че? Е, умри! Е, не ме би, чакай! Ето ти, виж, 4 тайни имам, 3 тайни имам, къде си ти? Къде са ти тайните, къде са ти? Моите тайни са тук, виж. Как читва? Не, как читва? Не, нямам. Аз се читвам. Каза? Стълбичка. Ето и аз имам 3. Ти като ги дропнеш на земята. Я, дай да ги видя тайните. Изчезват. Ясно. Добре, окей, знаеш какво? Това ще е супер до някакъв кратък мап. А, беше бах тяка, ме да ме изкефи. Кратък, да, 40 минути. От, повярвай ми, това е кратко. Играли сме по-дълги. Но се забавлявах определено. Еми, хора, абонирайте се, лайквайте, нека се опитаме да стигнем колко лайка, Васе. Ти кажи. Добре, правим го. 5000 лайка, абонирайте се, лайквайте. И втори път с Фокса. Да, всъщност, тоя мап има втора част. Така че, втора част на тоя мап. Абонирайте се, лайквайте и от мен и Васето. Чао.